Schwarzer Logistics разполага с 10 обекта в Германия и 3 в чужбина, които са внимателно подбрани, за да създадат оптимална логистична мрежа. Ние предлагаме широка гама от индивидуализирани логистични услуги, адаптирани към специфичните нужди на нашите клиенти. Нашият главен офис в Щайнфелд е регионален лидер в аграрния сектор. С почти 500 превозни средства и мултикултурен екип, състоящ се от служители от Полша, България, Румъния и Литва, ние осигуряваме гладка и ефективна работа. Транспортираме разнообразие от стоки, включително гранулат за пластмасовата индустрия, както и много други товари за големи и малки индустриални клиенти. Нашият многоезичен екип от диспечери говори немски, английски, полски, български и румънски, което значително улеснява комуникацията с нашите шофьори, клиенти и партньори. Освен в Германия, ние оперираме и в множество други европейски държави. В допълнение, ние извършваме митнически процедури и предлагаме обширен транспорт на контейнери. Много от нашите клиенти внасят стоки от Китай и ние ги подкрепяме, предоставяйки всички необходими услуги за ефективен и безопасен процес. Транспортираме разнообразие от стоки, включително гранулат за пластмасовата индустрия, както и много други товари за големи и малки индустриални клиенти. Нашият многоезичен екип от диспечери говори немски, английски, полски, български и румънски, което значително улеснява комуникацията с нашите шофьори, клиенти и партньори. Освен в Германия, ние оперираме и в множество други европейски държави. В допълнение, ние извършваме митнически процедури и предлагаме обширен транспорт на контейнери. Много от нашите клиенти внасят стоки от Китай и ние ги подкрепяме, предоставяйки всички необходими услуги за ефективен и безопасен процес. Нашите складови капацитети са впечатляващи. С многобройни собствени големи складови помещения в Германия осигуряваме безопасно съхранение и гъвкаво доставяне на вашите стоки при необходимост. Schwarzer Logistics предлага персонализирани логистични решения, които са индивидуално адаптирани към изискванията на всеки клиент. С удоволствие очакваме всяко запитване. Независимо дали става въпрос за логистични поръчки или кандидатстване за позиция на професионален шофьор. Като бързо развиваща се компания, търсим опитни шофьори, които да се присъединят към нашия екип.